И отново сме на път в търсене на интересни места. По-добре познатия ни път към Белоградчик. Защо там? Ами защото попаднах на една много готина панорамна снимка в интернет с платени пейки, в които се виждат едни много познати скали. Ама не съвсем. Когато проверих, се оказа, че това са скалите на село Дъбравка. А къде е село Дъбравка? Не знам. След кратка справка се установява, че селото е съвсем близо до Белоградчик и това е западният дял на Белоградчишките скали. Страхотна панорама, съвсем близо, не съм бил там. Качваме моторите и отиваме да ги търсим. Разбира се, катериме яките серпентини на пътя за Белоградчик. Най-готината част от пътя за мотористите. И след това се отправяме към самото село, което не е далече, може би 10 на километра след Белоградчик. Има табелка, пътя е хубав и самия път отвежда право в селото, няма къде да се обърка човек. Ето тук завиваме за селото. Пътя още от тук открива много хубава гледка към планината, широко, равно. Самото селце пак е много готино, има поддържани къщички. От центъра на селото продължаваме и стигаме до един черен път. Няма никакви указателни табели. Трябва да си проверите преди това на Google карти, примерно къде се намира мястото, за да не се объркате. Самия черен път се разделя на две, но и двете, и лявото и дясното, отиват на едно и също място, откъдето започва. Ето тук, може би на това дърво имаше една табелка, но това беше единственото. Накрая двете се събират и започва едно доста стръмно изкачване. Но след това стръмно изкачване излизаме на хубавата панорама. Пътя е подходящ за мотор, за по-висок автомобил. Разбира се, може и пеша, само мисля, че 2 км са от селото. Но гледката си заслужава. Ето тук се разкрива страхотната панорама на скалите на село Дъбравка. Местността се нарича Сбегове, целият тук скалист масив, защото преди миналото се предполага, че е съществува крепост Узбек. Все още личат изсечени в скалите следи и останки от градежи. По принцип, ето тук на това място би трябвало да имало пейки, преди, но явно са разрушени, въпреки че може да приседнем където си искаме и да се любуваме на страхотната панорама. Някои от скалите са доста отвести, така че трябва да се внимава, но определено си заслужава разходката до тук. Ние доцелихме много хубаво време, за да имаме хубава и далечна гледка, но задължително, ако сте в района, може да се отбиете. Много е готино. И пак казвам, даже и пеша. Супер е за разходка. Оглеждаме скалите, качваме се отляво, отдясно. Има пак някакъв горски път, явно дърварски, който може да отведе и по-нагоре, но самата гледка, най-готината част е точно тук. Ето тук се провираме през храстите и това е вече цялата панорама. И потегляме обратно, пак по стръмното, внимателно, че доста е песъчливо.
и обратно към селото. Пак казвам, съвсем близо до Белоградчик. Заслужава си отбивката, малко по-различно, почти няма никакви туристи там, не е толкова известно. Така че Балканът крие страхотни места. И обратния път, като пак предлага невероятни гледки и завои. Скоро в търсене на нови приключения и гледки.